една фамозна личност, към която ние обръщаме своя фокус, а именно Дейвид Петреас, бившият шеф на ЦРУ, генерал от ЦРУ, извършил участвал в редица военни престъпления през годините, което сме коментирали много по-задълбочено, но сега ще обърнем внимание на това, което започва да придобива. Както знаете, той вече е собственик на нова телевизия, това, което ние коментирахме и за това. Тя е телевизията на ЦРУ, телевизия, която до край изпълнява политиката на западното задкулисие, американското задкулисие. Наричаме го американско просто защото е базирано там. Но то е задкулисието, чиято политика изпълняват тук хората от нова телевизия. Всъщност всички тези, които са собственост вече на Петреас. А като казвам всички тези, които са собственост на Петреас, дори нямате представа колко много се разширява тази собственост. Какво разбираме в последните дни от информационните източници? Ето виждате заглавието пред себе си. Бившият шеф на ЦРУ, Дейвид Петреас. Дейвид Петреас се купи ТЕЦ Марица Изток 3. И така, зачитаме в текста на по-надолу от статията, още по темата, скандален сърбин и офицери от ЦРУ купуват нова телевизия. Как бившият шеф, това е тема, която ние сме коментирали на ЦРУ, Дейвид Петреас, се превърна в медиен магнат на Балканите. Но не само медиен магнат. Компанията влезе в България през 2011 година, когато купи от италианския Енел един от тецовете в Маришкия басейн. Сега централата произвежда 13% от тока, който се потребява в страната. Американската инвестиционна компания Кохелберг Кравиц Робъртс & Ко е новият собственик на ТЕЦ Марица Изток 3, съобщава Reuters. Председателят на борда на Глобалния институт към компанията е бившият шеф на ЦРУ Дейвид Петреас. В сделката на стоеност 2,2 милиарда долара въпросната компания KKR е придобил и друга американска компания Counter Global, която има мажоритарен дял в българската електроцентрала, а 27% в нея са на националната електрическа компания, пък казват от флагман. Така, бордът на компанията вече е одобрил офертата и препоръчва на акционерите да я подкрепят. Съгласие е имало и от Capital Group, най-големия акционер с 71,4% в Counter Global. Сделката ще се осъществи чрез компанията на, само забележете, също много звучни имена, български, предимно български, както виждате до сега, на компаниите, които оперират. Няма как и да бъде друго, когато е замесен шефа на ЦРУ. Та въпросната компания Creators BIPCO също регистрирана в Лондон в края на март, забележете, края на март 2022 година. От KKR заявяват, че оценяват Counter Global като високоефективен бизнес, подкрепен от балансиране и географско диференциране на портфолио за производство на електроенергия. Само забележете, уважаеми зрители, преди да продължим, защото информацията, която тук се изнася, е изключително скандална. Само си представете ситуация, в която имаме два чертежа на кораби, които плуват някъде, евентуално насам, къде точно, някъде в региона, може би ще се очакват. Коментира се, че цената на газа се увеличава невероятно. Говори се за зелена сделка, която ни кара да закриваме тецове. Било всичко много зле, а обаче кой знае защо този човек, който вече притежава огромна част от България, сега ще обърне внимание и на това, купува точно ТЕЦ Марица Изток 3. Освен, че купува първо, то не само защо купува нея, а как си позволява така. Аз наистина, между другото, започвам да си мисля, че са много добре заплатени хората, които работят в ЦРУ. Или пък обратната хипотеза е, че чрез тях като лица някой прави много големи сделки. Няма трети варианти. Или господин Петреус, след като се е пенсионирал от ЦРУ, е решил, че много му се ходи в България, така да си купи една Марица 3, да си купи една телевизия, да си гледа човек на спокойствие старините. Много повече. Това е едната хипотеза, нали? А другата хипотеза все пак си остава, че този човек е така, как да се каже, насочен към България, към българското производство, към българските медии, по всякакъв начин, така че да придобива някакви неща, които, между другото, доста до голяма степен са свързани с националната сигурност, както медиа, тъй като тя е с голям обхват, нова телевизия, така и Марица. Така че в крайна сметка възникват въпроси как един пенсиониран човек от ЦРУ
му идват такива пари да си пазарува в някоя държава и така. Какви, да такива, си купува разни неща. Като от... казваш такива пари, искаш да влезем в конкретика, за да стане ясно за какви пари говорим. Всъщност KKR е една от водещите световни инвестиционни компании и има екип от над 1900 служители. Тук става въпрос само за самата централа на компанията, която сега ще разберете какво пък управлява. А управляваните от нея активи се оценяват на близо, внимание, 460 милиарда долара. 460 милиарда долара. Инвестициите са насочени в 10 сектора. Основни, сред които са енергетиката и капиталовите пазари. Сделката за ТЕЦа всъщност не е първата инвестиция на KKR в България, както коментирахме и ние. Компанията има дял в United Group, където мажоритарен акционер е лондонският фонд BC Partners. Преди близо 2 години United Group купи БТК за 1,3 милиарда евро, а в началото на 2021 година стана собственик и на нова телевизия, сделка за 185 милиона евро. И това въобще не е края. Ако е, си мислите... се... Извинявам се, но 185 милиона за нова телевизия. През 2018 година същата компания KKR наддаваше заедно с вече покойния чешки милиардер Петър Келнер за покупката на бизнеса на Теленор в България, Сърбия и Черна гора. Така, направо в трите държави. Добре, медии, телекомуникации и енергетика. Най-общо казано. Това какво трябва да ни говори? Защо някой, който работи в ЦРУ, има желание да придобива такива неща с стратегическо значение? И следващия въпрос, който трябва да задем, при положение, че постоянно като си пуснеш тези медии, претовизирам нова телевизия, които обясняват как ние сме най-зле, ние сме някакви, които сме забравени от света, ето как го правят цивилизованите, там къде се движат нещата. Как на нас, как едва ли не, ние сме тук на пета скорост и сме оставени на издихания да оцеляваме буквално всеки ден, защото ние сме малка държава, тук пазара малък, акционерите малки, всичко малко, бизнеса малък, няма, дете се вика, едва ли не отпусто в празно, тук преливаме и изведнъж на фона на това, което ни убеждават всеки ден, че никой не се интересува от нас, нито като територия, нито като възможност, защото ние сме толкова зле, че хората едва ли не ни правят услуга тук, като ни уважават от време на време да идват на делегации и да броят, че сме живи. Следващия момент обаче идва изведнъж излиза и такава допищица, в която изведнъж се оказа, че през годините тези големи компании, свързани с Лондон, които, както казваш и ти, в своята структура, всъщност много се интересуват от български телекомуникационни компании, от медиите, които задоволяват и този така малък народ, дето уж никой не се интересува от него, страшно дето той не е фактор. Страшно много се интересуват от... не само от медиите в България, а въобще от разпространението на телевизия и на услуги, интернет, телефония, въобще всичко, за което се сещате. Над 90% от интернета, който идва в България, на практика се контролира през тези канали, което означава страхотна свобода на словото, между другото. Точно така, но само за да продължим. През 2018 година същата компания KKR, както коментирахме, надаваше за точно тези медии в България, Сърбия и Черна гора, плюс тук, че вече придобил огромната част от разпространението, както вече коментирахме. Само забележете обаче, компанията, която купуват Counter Global, управлява над 138 централи в Европа, Северна и Латинска Америка, Африка. Компанията влезе в България, тук отново отбелязват, през 2011 година, когато е купила от италианския до тогава собственик Енел, един от тецовете в Маришкия басейн. Но енергийната компания се търгува на борсата в Лондон, а съгласно сделката на KKR ще плати 36% премия над постигнатата цена за акция на Global Counter на борсата в понеделник. Това вече даже се е случило. И продължаваме надолу, защото тук не спират да бъдат важни за българите тези данни, за да знаят кой точно и къде е базиран собственика им. KKR, уважаеми зрители, не е базирана, например, в Ихтиман или, както бихте си представили, в някъде другаде в България. Тя е базирана в Нью-Йорк. Там се намира глобалния инвестиционен фонд, управляващ активи, както вече казахме, самия фонд управлява пък активи от над 471. Аз почвам да се чудя грешно ли виждам, но не, 471 милиарда. Не случайно се навеждам, приближавам се към листа, защото това, което чета, дори излиза от границите на разбираемото. И айде сега да си зададем въпроса, какво ще каже нова телевизия на своите зрители? Дали това, което се случва,
или това, което стои зад финансовите интерес на 471 милиарда щатски долара. И много интересно е, и как точно защо, защо някой със седалище в Ню Йорк ще се занимава на нас да ни обяснява чрез Нова телевизия каква е европейската политика? Много добър въпрос, нали? Защо, примерно, тая компания не е някоя европейска, да гледа европейските интереси? А не, извинявам се, ма ние не сме част от Американския съюз, не сме част от Европейския съюз. След като това нещо е, след като седалището е на практика в, както каза малко по-рано, част от основните акционери са в Лондон, търгува се там, следващия момент пък е базирана в Ню Йорк. Аз нито видях тук Брюксел, нито видях нещо свързано с Европа. Какво се оказва, че всъщност американски гиганти контролират огромни ресурси в Европа? Ама защо и кой излъга, че във времето те го правят, защото това е в интерес на Европа? Защо друг континент ще прави цяла политика, ще превзема толкова голям енергиен пазар, телекомуникационен, интернет доставчици, телевизионен, медиен, за да, за да направи услуга на Европа ли, извинявам се, наистина ли някой вярва изобщо в това нещо? Това само показва това, което всеки ден говорим, Крис, с теб, че целта на Америка всъщност е да отслаби Европа. Тя го прави ето през такива канали, чрез пропаганда, чрез... А защо, извинявам се, инфлацията в Америка е 7,5%, пък в България е 20%. Как така една от двете страни в основен конфликт, който в момента се разгаря, нали? Това цялото нещо с Украина, все пак държавата, която ни караше да изпращаме оръжия, която ни караше да подкрепяме Украина, такова. Там не се отразяват всичките тия неща, както на нас не се отразяват последствията от този конфликт. Това само показва, че цялостната политика, отслабване на Европа и чрез медии, и чрез пропаганда и всичко това, което се прави, не е случайно. Защото всичко това само показва, кой българин ще може да си позволи такова показва, нещо. Че същия Дейвид Петреас, който вече изкупува буквално ЦРУ, шефът на ЦРУ, който вече буквално изкупува България на Ишлеме, придоби огромна част от активите в страната. Може би в следващите месеци очакваме още развитие. Ето това е образа на Дейвид Петреас, този генерал ЦРУ, който, шеф на ЦРУ, който изкупува активите в страната. Иначе, с такава другото... завидна скорост и лекота, че човек би се зачудил за колко точно време ще достигне и до последните останали българска собственост за страната.